Издателят Иво Прокопиев обяви и днес, че няма амбиции да става политик. Стенограмата, която беше публикувана обаче, вади на бял свят скандално задкулисие. Прокопиев не само участва в създаването на политически проект, но и негов идеолог. Той дава напътствия и съвети на политически лидери, главни редактори, журналисти, представители на НПО сектора, бъдещи кандидати за депутати, как да направят мрежа от структури и медии, как да създават събития и активни мероприятия срещу други политици и срещу висши представители на държавното обвинение. Като основен мотив за необходимостта от създаването на нов проект, Прокопиев изтъква, че сегашното управление застрашава неговите финанси и е необходимо бизнесът, визирайки вероятно своите приятели и фирми, да има представителство във властта. Сега, след като не успя вашия проект Да, България, каква е следващата ви крачка? Преустихте и така изоставихте господин Иванов. Затова ли си обръсна брадата той? Благодаря и много. Знаете, че не давам изявление за канала. Да, знам, че говорите само за удобни вас медии. Поне спрете да ви питам за Мери Члери, така да ви питам дали спите спокойно нощем. По-рано в студиото на BTV Прокопиев потвърди участието си в среща за избиране на кандидат-президент в лицето на Трайчо Трайков. Той също така заяви, че е участвал в инженеринга на Да, България, като подготовката за създаването на партията не е започнала 10 седмици преди изборите, както твърди Христо Иванов, а година по-рано. Иво Прокопиев не скри и разочарованието си от факта, че Иванов и Радан Кънев са се разделили и така не са успели да влязат в парламента. Тези свои мисли Прокопиев не пожела да сподели пред канал 3. От месец той се крие от нашата камера, но екипът ще продължи да търси отговори от него както за актуалния политически скандал, така и за приватизацията, управлението на Каолин и унищожителните последствия от него за хората в Мери Члери и Иветово, както и за кадруването в кабинета Борисов 1.